Щъркел, щъркел, дълрак. Събира жабета покрай ливадите в реката. До реката. Нагоре са кончетата. А нагоре се вижда крупник. Това е живата природа. Всичко е нацъфтяло на 10 април 2020 година. Щъркът обикаля. Вече излетя. Скоро пристигнаха и проучват обстановката. В района. Нагоре виждаме далечината връх Пире, но е в мъгли и облаци. Опитва се леко да ръси. Вчера беше слънчево, но днес природата малко се е смръщила. Към границата, връх Огряк, има съвсем малко сняг по билото. Въобще пролетта настъпи и всичко се е раздалини. От тук нататък започва новият живот. Чао, това беше обзор около площите, около речните площи между Крупняк и Черничи.